И добре дошли в четвъртия епизод на Captive Minecraft. Както знаете, последния епизод точно дойдох до този диамант, който сега аз ще обера. И ще се надявам да не стане някой гаф, така че трябва да се подсигурим на всяка цена да не изсвърчи някъде диамантчето, понеже ще е доста неприятно. У, има още един. Чакайте, там ще започна също. Страх ме. Не може да изтървем диамантите. Предните три епизода бяха от един стрим, а сега това е отново стрим, в който отново аз играя Captive Minecraft, понеже в момента правим промени по EvilCraft. Три диаманта. И правим промени по EvilCraft, сменим хоста, затова стримвам. Каква марка са слушалките? Е Astro A40. Няма да мога да отговарям толкова много на въпросите в стрима, но какво да направим? За който сега се включва, която е целта на тази карта, да минаваме ачивменти, колкото минаваме, този бордър се увеличава и не може да разкрием повече. Момент, само трябва да се направя на английски играта, понеже тази карта играе на английски. И да видим сега какъв ачивмент може да минем с тези 3 диаманта. Може да си направим enchanting table. О, първо май трябва да си направим кирка, задължително, иначе трябва да направим... Да, няма как. Може да го направим. То най-вероятно би трябвало да има и другите диаманти. Не, ще си направим кирка. Диамантина, за да може да влезем в... Да си направим Ender портал. За още един ачивмент. Тук да влезем и тук да дойдем и книжки. После ще си направим. Така да дадем диамант на някой, първо мисля обаче аз. Казаха ми, че ако дам диамант на зомби, ще стане номера. Така че ще отида да потърся зомбайо. И да... лапис лазули. Ще ги оберем още. За експеринс. Чувам някакви странни звуци. Още злато, супер. Така. Нямаш бутон. Вау, защо така нямам бутон? Ще дойде най-вероятно, ще дойде. Нещото, че са объркали. Не са разбрали, че съм пуснал стрима. Всеки момент би трябвало да дойде. Или може би просто вечер дадат по-трудно бутон. Не, отново ти. Ау! Това се е моят съндък, точно така. Какво имам в него? Една пържова ще вземем и това ще вземем. И ще се качим горе. О, не. Нема занимайте, ако обичате. Ще се качим горе да дадем на някой зомби диамант. И още половин бог, че ще мога да бъра и тези железа, което ще е супер яко. Ще скачим горе да дадем едно диаманче на едно зомби, после да се го убием зомбито и да ни даде обратно диаманта, за да може ние да сменим ачивмента, който естествено се спауни зомби някога. Сега какъв ще ни е планът? Аз ще чупя тези торчове тук и тук и тук с надеждите и тук с надеждите се спауни моб. Трябва да се отдалечим от... стана много тъмно изведнъж. Даже ме фаща страх. Ще събера после тези неща. Се надяваме сега да се спауни. Ще се качим горе да продължим нашия път. Първо ще разкопая тук малко. Може би всеки момент ще се спавя някой зомби. Ще разкопая тук малко, за някой желязо може да има. Казаха ми къде може да има Sugar Cane. Сега ще отида да проверя. Така че... Чувам скелети. Разсветнем тук малко. Някъде точно под базата имал Sugar Cane, колкото разбрах. Трябва да отидем да го намерим. Пак тук излязах. Аз качим горе първо. Къде се чуват тези скелети? Трябва ни зомби на нас, зомби не трябва да се. Надявам, че тук ще се спавне някой зомби. За да можем да му дадем диамант, да сменим ачивмента Diamond to you. Така, пия биричка в момента на стрима, много е забавно. Казвам ахой и на здраве на всички на стрима. Кравата ми току-що измуча. О, вънк е ден. Имам ли блокчета? Аз нямам блокчета обаче. Нямам блокчета, трябваше да се събера блокчета. Да. Сега ще... Това е злато... Скоро ще имам... за златна ябълка няма обаче чимът, нали? Да, няма чимът. Путинг две книги имаме. Лойдър глава. Тук някъде ми казаха, че имам шагъркейнове. Сега ще изкопаме надолу с някоя лопатка. Разбира се, ако имам лопатка.
Е, ще си направим лопатка тогава. На десай трудно. А така. Защо? И къде бяха такива съндъци? Тук има един съндък. Добре, аз ще видим тук. Какво има? Най-вероятно нищо няма, пак са ме тролнали, както картофа с златния нъгет, който се е оправил, когато своите. Защо не вярвам аз на тикера? Стрима прекъсва? Не прекъсва. Би трябвало у мен да се пуснем. На някой друг прекъсва ли му стрима? Да се пусна пинга на този компютър, да си гледам интернета. Снимаш ли, че не пускаш музика? Да, снимам, затова не пуска музика. След епизода ще чуем няколко песни и ще продължим отново. Интернетът ми е супер. Идеално върви. Така, който му спича стрима, значи от вас, приятели, съжалявам. Не е моя вината този път. Беше моя вината. Щяхте да разберете. Добре, тези всичките блокчета, да ги събирам сега, са ми страшно полезни. Понеже ще мога да си продължа нагоре пътечката. Нямаме никаква храна, което ме притеснява. Така. Преслав къде е ли? Преслав е в Пловдив. Утре се прибира ли тази вечер, не знам точно кога. Но почивка е, не съм го търсил, искам да се забавлявам чето. Да не го занимават малко. Да се почине, както се казва. Че беше страшно много изморената командировка, после стримове, едно друго. Сменяме хостинга на Evilcraft, да? Добре, сега съм говорил за различни работи, сега ще говорим за епизод. Търсим в момента още желязо и шагъркенови някъде тук имам. Чувам пак водата, която бях аз. Да, това е моето пътче. Събираме си и блокчета, за да можем да... Няма ли, не са ли спал някои зомби вече? Къде са тези зомбита? Скелет не ми е нужен. Да, стрел нима. Вай, не ми взе нищо. Супер кеф. Пусна ми още един лък. Yes. Имаме си лък, сега ще го съединим, за да стане по-малко щупен. Цак, цак, имаме си лък с две стрели. Но не може да се направим още горе, имаме кокошки, имаме яйчица. Имат ли си сърчица, и аз не знам. И да. Така, надолу тук няма да има някой зомби, вече спалната. Тук е тъм, светло точно така няма как да има. Чувам слайм обаче. Гален бърсен слайм. Мисля да се направя кърката. За да мога да си изфармя онова желязо и да си изфармя Nether портал. И просто да се надявам, че ще намерим още един диамант. За да може да минем, че имате Diamond Studio. Има още колко много хубави работи. Там има хубави работи. Аз ще се направя. Да се направя, де? Направих шадоп. Моля ви, не ме разпитвайте за кандидатурите. Както и да е. В момента играем Captive Minecraft. И да, ще сляда долу да си поразкопам още малко, да се събера блокчета. Да потърсим интересни неща. Да се надявам, че тези глупави силвър фишове ще ми оставят на мира. Дали е възможно тук някъде да намеря още диаманти, ще е супер просто. Викам, защо не може да се чупя каква е World Border-а тук? Мисля, че ще изяма едната пържола сега. Да. Добра инициатива беше от мен да изям хубавата пържола. На колко дълбочина сме? 10. Така, тук е бордера още. Тук някъде е лавата. Редстоун. Злато. Всичкото злато, което имаме, ще го пазим за Notch Apple. Това не давах, че имат много кофти. Да внимаваме да няма лава отдолу, понеже не ми се умира. Събираме ресурси все по-добре и по-добре. Скоро ще имаме enchanting table. Още два диаманта ни трябват. Това е бордера отново. Бордера. О, бедрок. Още злато. Явно всичкото злато, което имаме, трябва да се го пазим. За Notch Apple. За achievement-а за Notch Apple-а. Казаха ми, че имало някакъв achievement, който не може да се мине, но не знам. Ще видим, ще стигнем до там. За сега имаме мисия за този епизод. Да намерим блокчета. Yes! Още само едно не трябва. Къде го скрили? Видяхте ли къде го скрили, приятели? Ето
така се намират диаманти. Смело копате. Но внимавайте също така. Скоро ще ми се счупи кирката. И ще трябва да се направя новата. Още едно диаманче няма ли някъде? Колко ще е готино да има още едно диаманче. О, аз само мога да се направя кирката и просто надебна другото зомби за... Йоп, щупи се. Така, качваме се горе. Има Void Fog, на 1.8 вече няма Void Fog. Качваме се горе. Да, ето. Качваме се горе да се направим кръката и да взема чемата за... За какво беше? Да си събереме тако. Къде дойдоха? А, тук. Да си съберем трябва 12-10 парчета Obsidian, за да може да се направим портал към Nether, да минем него ачивмент. Така, аз тук дойдох. О, събрах стабилно блокчета, ще продължа нашата пътечка към небесата. Така. Така. Еде. Тук става интересно. Ето като. Не искам да минавам там, понеже ме е страх, честно се кажа, от тези силвър мени. Силвър фишове даже. И сега ще се разкопаме така нагоре. Но ми свършват кирките. Колко кирки имам? А, ще минем оттам. Кирката не всеки момент ще се счупи. Тук имаме вътре друга кирка, но... А, някой зомби се е спалнал. Няма зомби тук. Всичките зомби... Оп, господин... Оп, господин Силвър Фиш. Мръсен гаден Силвър... Да, елате сега повече, елате хиляди. Хиляди гадни, мръсни Силвър Фишове. Много мразен Силвър Фиш. Как ме убиха в предните епизоди. Видяхте, просто невероятно гадно. Да, в момента стрима, който се случва е различен, не от предните три епизода, така че може и малко по-различно звуча, което няма нищо лошо. Пием бира, в предния пак пиехме бира. Така че всичко е наред, мисля аз. Момент, само да погледна тук, се качах много бързо, да видя дали тук има зомби. А, има зомби, yes. Ще убием господин зомби. А! Как ме излъга? Как ме излъга това нещо, че е зомби? Просто не е истина. Мисля го за главата му, че е зомби. God damn it. Аз се стоя грозно и купирам. Мерси. Щом казвате? О, мисля, че не говориха на мен в стрима. Извинявам се. Не мога да следя стрима, когато стримвам и същевременно правя епизод, така че на почивките ще гледам какво сте писали. А ако някой ме обижда, обичам ва. Няма значение, че ме обиждате. Понеже сте тук и гледате, но все пак имайте мярка с обиждането. Така, уечице. Къде са ми краите? Пораснаха ли? Та с малката що не расте още, трябва да ги размножа. Така, сега ще се направим. Пръчка, пръчка. Мик, мик, мик. Хоп. Готов. Аз не мога да дам на някаква кокошка този диамант или на той прасе. Е, прасе, искаш диамант? Нище. Погледна го умно и каза, не, аз диамант, нища. Тъй. Трябват ни, колко голд ни трябва, за да построим Notch Apple. Момент да сметнем. 9 по 8. 72 злато ни трябва. 9 по 8, нали така? Точно така, 72. Добър съм по математика, аз добър съм. Уху. Скоро ще може да вземем този съндък, онзи съндък. Няма да е много скоро ден, но надявам се да дойде време, в което ще... Добре, ти какво правиш тук сега? Вау! Добре. Мерси, Крипър, че ме подсети да слагам торчове. Няма вече да допусна същата грешка. Господин Крипър този път се справи успешно. Успях да блокирам. И поставяме торчове на всякъде, понеже се е доста страшничко. Понякога омрада е тук. Да не ми изчезнат нещата. Продължаваме нашия стеркейс. Почти стигнахме догоре между другото. Кокошките чак като ги чувам. Това са доста кокошки. Може би ще имам храна горе, което ще е супер. Много ми трябва храна в момента. Не ми харесва как направих нещата тук. Тук ще се качам нагоре, от тук на така нагоре, от тук на така нагоре. Супер! И какво има тук? О, има съндък. Съндък, приятели, съндък.
Най-обичам съндъци. Е, свършиха ми почка. Почката. Pumpkin pie. Gold nuggets. Rotten flesh. Това пък за какво ме? Vines. И нагоре има още. Леле, докъде трябва да се качим просто. От тази страна дали има нещо? Верно ли трябва да отгоре да се качим? Еми, от тук ще почнем да правим новата куличка нагоре. Сега ще изхабя колкото блокчета имам. И после следваме пак долу. Първото нещо, което направя аз, ще е да поставя долу една кофа с вода, да има откъде да скачам. Понеже не ми се пътува толкова нагоре. Всеки път по тези блокчета. Теле, отгоре поне да скачаме, да не вървим пеша надолу. И може би тези лиани бяха точно за това, ако ги поставя да пораснат и ще се катеря по тях много по-бързо. Но трябва да направя стеркейс. Да, така ще направим. Но нямаме блокчета все още. Затова сега ще действаме по този начин. О, ще сляза да взема и... О, има цял стак. Ще сляза да взема и този съндък, да мога да го ползвам за сторидж. Понеже сме циганета. Всичко трябва да се убира. Всичко трябва да се убира. От до. Празно няма при нас. Пиратите. Всяка една плячка е плячка. О, още един съндък има. Ще къде е скрит? Някакво е чумате, ще можем да го уберем, приятели. Така. Аз сега ще видите как ще продължа да го правя. Ще фана стената вече от тук нататък. Така, тук моля, сложа още не мога. Що да не мога. Сега фащаме така и ще е един стеркейс нагоре до небесата. Ако можеше да си пусна гравитито като в CS 1.6 едно време като играх. Гравити, едно. Скачаш нагоре и отиваш директно на островчето. Ще е супер. Но не. Това не е Counter-Strike. Съм играл Counter-Strike от 2004 година, между другото. И май свършиха бочетата. О, има още. О, има още. Гранит, мранит. Фенки, пияни. Така. Ще сложим там долу. Стана много красиво, между другото. И ще трябва да го осветя другия път, като се качвам. Така, и останаха последните два. Рип. Туп. Добре. Поне нещата ми не фръкват навънка, което не е проблем. Тама си репленишмехме хънгера. Хънгера, което е супер. И ще ви кажа на здраве. Така. Експериенса. Кирката. Всичко точно. Да поставим втория чест ето тук. Първият път, като съберем, ще продължим да катерим нагоре. Тази храна ще оставим тук, понеже сега, което са ми дали, не знам дали ме е ценно и затова искам да си го запазя. Сега стрима избухна рип. Така, проблеми няма. Ще си направя още една каменна. Уй, тук има даже Cobblestone 64 стака. Добре. После ще ги ползваме другия път, като катерим нагоре. Ще направя още една каменна кирка, аз поне. Този експеримент, защо се бъгна така? God damn it. Музиката на играта ми е хича, няма. О, не, много е сумно така. Така е по-добре вече. Слизаме долу да видим... нямаме храна. Яйца. Някой чека нещо. Тук имаме 5 яйца. Не исках да се го прибера това яйце. А, той има супер много кокошки. Те почнаха да се размножават, което е добре. Кравата порасна. Кравата порасна. Матиката къде е? Мик. Слагаме това. Мик. Вземе бон мила. И сега ще размножим кравите. И спираме да ги бием, искаме да станат 4, да може да ги размножаваме още повече. Якото е, че те не могат да излизат. Сега ще излязат две кокошки. Една, две. Една само излезе. Ще е голяма. Слизаме надолу с надеждите да намерим зомби. За да му дадем и да минем този... Кофата взехме ли с нас? Трайни кофа. Да, имаме кофа. Супер. Ще я напълним с вода и ще почнем да справим обсидиан отдолу, където беше лавата. Това е следващата ни цел. Аз нещо тук... Пак къде съм отишъл? И аз не знам. Мутиката съм взел в мене, 1000 глупости са в мене просто.
О, тук мога да се направя стълбичка. Ето. Така. Тук така. Тук така. И слизахме. Слязахме. Криперино. Къде е мечолино? Его мечолино. Едно. Умря. Добре. И виждам, че това ще е краят на четвъртия епизод. Надявам се да ви е интересна поредицата, приятели. Следващия епизод ще съберем лавата и ще дадем най-вероятно този диамант на някое зомби. И да, това е. Ахой! Така де, ахой, няма ахой. Връщам се, ахой. Няма ахой. Ахой ще има само в Evilcraft. Ха-ха! Уу! Ник!